Руската гражданка се качила на международния влак за Москва на гара Левски. Тъй като там не издава такива билети, тя се надявала да се възползва от престоя на влака в Русе, за да може да си купи. При пристигане на централна гара в 3 часа през нощта обаче разбрала, че касата работи само през деня. Сега и се налага да изчака цели 24 часа за същия влак на русенската гара, която ни предлага кой знае какви удобства. Това е Руси, това е граница. По-рано тази каса работеше нон-стоп. Понеже тук свалят, качват. Сега тя работи до 14.30. Аз съм от Левски, от малко градче, няма ми каса. Да отидеш на Плевен, трябва да хванеш 6 сутринта, бърз влак, и 6 вечерта, 12 часа, да извадиш билета. Нали разбирате, кой искам да кажа? И стачката, не ми харесва, не ми удисва, и самата каса. Как може да работи само през деня като граница? В момента стачка няма, влаковите не вървят обаче. Точно сега питали жената, стачка няма, влакови няма. Аз съм вече 20, имам билет от 3 сутринта до 3 сутринта, искам да кажа, извинявайте, понеже руски не, седяла съм 24 часа. Но и касата не може да работи каса няколко часа, като двая граница. На гарата компания на руската гражданка правиха и няколко възрастни жени, които изчакваха влака за Горна Оряховица в 16.10. Заради спрените от БДЖ влакове, дори без стачка, хората продължават да понасят незгодите на изпадналия в криза железопътен транспорт. Нямаше 11 часа, седнала съм и чакам. Няма с кой да си отида. На третата спирка слизам, на Иваново съм, на гара Иваново. Няма с кой да си отида. Автобус няма ли? Автобус минава сутринта, той не знам в колко минава, 2 лева и 50 стотинки. За две спирки. Да. Пък... А злака колко е? Моята е 90 стотинки, пенсионерка съм. Идвах, имах работа тук до Русе, за половин час свърших работа и няма с кого се прибира. Автобус не може да вземе? Автобус не, ама аз съм пенсионерка с минимална пенсия съм. Гледам колкото може по-евтиничко да пътувам. И сега чакате? И сега чакам. Чак до вечера, до 4 часа. Сто за пътуването и уже пето. Кой век живееме? Сто за България е това. Ами какво ще правите, ако и този влак няма? И този влак го спра? Нямам представа. Няма да идвам в Русе и толкова. На село ще сте. По заявка на БДЖ до 5 януари се отменя 166 влака в цялата страна. От 8 до 16 часа от Русе няма да тръгне нито един.